Господин генерал, вие сте първият пилот в българските ВВС, който е летял на Бел 206. Първата ми среща с вертолет Бел 206 беше в Хърватска. 1998 година. Тогава с генерал Калчо Танев под него ръководство посетихме авиобазата в Задар в Хърватска, именно с тази цел да се запознаем с възможностите на Бел 206 и евентуалното придобиване за нуждите на вертолетната авиация от военно-въздушните сили на България. И първият полет, който направих в Хърватска в Задар, ми направи впечатление от вертолета, че доста така опростена конструкция и оборудване в кабината с много леко управление. Самия вертолет е много лек. Да кажа, се кажа честно, първите ми впечатления от Бел 206 не бяха особено впечатляващи, сравнявайки го с това, на което съм летял преди. Нали, на Ми-24, на Ми-17. Но в крайна сметка тук стоеше въпроса не да се впечатляваме толкова от тази авиационна техника, доколкото тя можеше да свърши някаква работа за ВВС. И към този момент ние имахме липсата на лек вертолет за обучение на пилоти в нашите ВВС. Определено имахме такава нужда, тъй като вече процесът на обучение започва да се оскъпява, средствата намаляваха. И затова Бел 206 може би трябва да се оценява не по летателно-тактически характеристики и конструкция като авиационна техника, а по това до каква степен изпълни неговото предназначение за нуждите на ВВС, а той ги изпълни в много голяма степен, тъй като беше основен вертолет за обучение. Лесен за експлоатация и поддръжка, лесен за пилотиране, така че той напълно успешно изпълни това, за което беше и закупен. Да послужи за първоначално обучение на множество пилоти, дори в момента, ако питате колко човека са летяли на Бел 206, трудно бих казал, бих могъл да кажа. По-лесно ми да отговоря колко не са летяли. Основната част от вертолетните пилоти минаха през Бел 206. 99-та година отидах в първата група за хеликоптери Бел 206. Следващата година, 2000-та година, бях пак на курс за Бел 430. Тогава вече бях самичък. Това беше едно силно преживяване. Оказва се, че Бел хеликоптер е едно семейство, до което аз имах щастието да се докосна. Курсът беше тежък, много тежък. Всяка седмица завършваше с тест с изпит. В петък се дойдох. Положихме страшно много усилия да се представим добре и се представихме по най-добрия начин. След това пристигнаха машините тук и започнахме да ги обслужваме. Тази година се навършва 20 години от както на въоръжение в ВВС и в авиобаза Крумово е вертолетът Бел. Вие летите на него от колко години, от кога и какви са задачите, които може да изпълнявате на този вертолет? От 2 години съм пилот на вертолет Бел 206, а от приблизително 6 месеца съм инструктор на вертолет Бел 206 в отделно учебно военно звено. Завърших през 2017 година Национален военен университет, факултет авиационен и, както казах, до момента съм пилот на този вертолет. Изпълнява различни задачи, но най-вече той се използва за обучение на млад летателен състав. Вертолет Бел 206 се използва в много натовски страни за обучение на пилоти, както на военни, така и на пилоти за гражданска авиация. В българските ВВС той освен за обучение се използва и за наблюдение, разузнаване и транспорт на хора и леки товари. Също така има медицинска евакуация. Има два от вертолетите, снабдени с носилки, които могат да изпълняват този тип специална задача. На въоръжение в България има 6 броя вертолет Бел 206, които според мен трябва да имат летателна дейност абсолютно всички от тях, тъй като те са основни за обучението на летателния състав поради ниската стойност на тяхната експлоатация, а също така и голям ресурс от часове, с който разполагат. В момента курсантите, които сме разпределени за вертолетна авиация, завършваме нашия стаж на вертолет Бел 206. Също така имахме стаж и в четвърти курс. Летя на Бел 206 от 2005 година, когато бях курсант към втори курс. Вече имам стаж като офицер 10 години тук в базата. Аз бях част от състава на екипажа на първия дански полет
който се изпълни на 10 май преди 2 години. Аз бях като втори пилот. Смятам, че хората, които идват от военно-въздушното училище, като бройка са малко, но като капацитет са достатъчни за моментното състояние, в което се намира ВВС. Един от най-големия потенциал, с който разполагат нашите военно-въздушни сили, това е личния състав, което според мен е основната движеща сила за просперитет на военно-въздушните ни сили в тези трудни времена, в които се намират. И смятам, че с времето те ще подобрят своите възможности и ще се развиват все повече и повече. А лесно ли се минава от Бел-206 на по-голям вертолет? Вертолета се усвои много добре от нашия състав, а в последствие всички пилоти, които летяха на Бел-206, преминаха успешно и на руска авиационна техника, и на френска авиационна техника, когато също има в авиобазата. Така че, благодарение на качествата на нашите пилоти и инженерно-технически състав, процесът се преминава гладко, дори и в момента. Принципът на обучение е същия. Първоначално бил 206, последствие вече на руски или на френски вертолет. Така че, благодарение на нашите пилоти и на нашите техници, благодарение на тяхното желание, ерудиция, подготовка, интелект и способности, процесът се върви гладко и сега. От 20 години всички млади пилоти се обучават на Бел-206 и до момента няма пилоти, които да не са успели да прескочат стъпалото, което е от Бел-206 на по-големите машини, като Ми-24, Ми-17 и Кугър. Готова ли си за по-голям вертолет? Да, но Бел-206 много ми харесва. А защо избрахте точно пилот на вертолет? Не е ли по-привлекателна изтребителната авиация? Аз избрах да бъда пилот на вертолет, защото вертолета лети на ниска височина. Задачите, които изпълнява, са на ниска височина. Скоростите са по-малки, но самото усещане от височината ме привлича повече. Летенето се усеща повече. Летенето по релефа на земята ми дава по-голям вътрешен комфорт, отколкото големите височини.